Здравейте! Днес ще ви представим този автомобил, а именно BMW 318 дизел F31. Автомобилът е 2013 година. Двигателят е двойка дизел, 136 конски сили. Като километри е 204 000. С 4 чисто нови зимни гуми. Преден заден парктроник. Прибиране на огледала. Кожен салон. Автоматична скоростна кутия. Може да го видите вътре. Е много запазен. Навигационна система с актуална карта за България. Климатроник. Отзад също има подлакътник с къп холдъри. Ето ги задните гуми. Сега ще го запалим и ще ви покажа останалите му екстри. Автоматични фарове, пера за смяна на скорост от волана, автопилот, ето ги километрите, старт-стоп система, ето е навигацията с актуална карта за България, както казах, климатроник, къп холдъри, управлението за самата навигация и цялата мултимедия, автоматична скоростна кутия, 8 скорости. Тук се сменяват режимите на шофиране. Като комфорт, спорт и еко про. Ами, това е от нас. Повече информация за този автомобил може да получите на телефонният номер, оставен в обявата. Желаем ви всичко добро!